изобщо на острова и са решили за първи път да карат автомобил. По-добре да го правете, уважаеми слушатели. То всичко е обратно. Движението е абсолютно обратно в сравнение с това, което е в България. Представете си нашата организация на движение, но да шофирате в насрещното платно и естествено в обратната посока. Самия аз на няколко пъти като пресичах доста куриозно, но се обръщам свикнал с нашата организация на движението да погледна дали не идва автомобил от страната, от която няма как да дойде, защото тя се явява обратната. Общо взето доста комична ситуацията, рискувате доста сериозно да се объркате. Колеги, знам, че в Лондон се вижда, че има надписи. Погледнете наляво, погледнете надясно, които указват на многобройните туристи как точно да се държат в тази сложна организация на движението. В Кардиф има ли такива надписи долу на платното на пешеходните пътеки? Ами има Лъчо, но кой да ги погледне?